кой е най-големият ти страх? Да остана сам. Това е много сериозно. Не, наистина замислили е много се, да. Хора. Въпреки, че човек никога не може да бъде сам според мен. Особено когато е зодия Водолей. Но... важно ли е за теб първото впечатление? Определено е важно. Много е важно. Винаги при мен шестото ми чувство идва от първото впечатление. Когато седнеш, когато ми се усмихнеш, когато предизвикаш позитивната емоция, при мен няма как да... Вече си спечелен. Точно така, няма как да не спечелиш и моята също. Да. Така, че, да. А вярваш ли в любовта от пръв поглед? Вярвам. Мога да потвърдя, че има. И какво беше? Вярваш ли в любовта? Не. Еми, ами погледни втори път, да. Вярваш ли в конспиративни теории и НЛО? Не. Е, как не сега? Това пък тук много ме разочарова. Не. Водолеите трябва да имате по-широко мислене. Аз вярвам, че има нещо около нас, витая около нас. Със сигурност има живот извън тази планета, но трябва да го видя. Ще питаме Делио Хайдутин, той ще каже какво има в космоса. Така, компромис, който не би направил никога. Компромис, който не бих направил никога, да приема, че ме лъжат в очите определено. Тогава не правя компромис. Да, това не е приятно. За какво най-често се смееш? Или на какво най-често се смееш? Обичам да се самоиронизирам, да ти кажа тогава ми е най-смешно. Това е признак на интелигентност. Не знам така, ли знаеш, когато човек се самоиронизира, да. Вярваш ли в късмета? Вярвам определено. Какво е луксът според теб? За едни... хора, луксът е едни материални неща, които са свързани с, включително и с мода, с дрехи, с къщи и така нататък. С други луксът някакъв път е да си сложиш на масата нещо вкусно и да го ядеш. Много често го забравяме това нещо и много често припомням на мои близки, че не оценяваме какво имаме. Да. А в коя епоха би предпочел да живееш? Да кажем, 50 години назад ми харесва. Да, и на мен тая ми е една от любимите. Сега не бих казал, че ми е прекрасното много време, което искам да живея, но това е живота. Положението, това е положението, живеем сега. Кой е любимият ти отрязък от денонощието? Нощта. По-спокойно се чувствам през нощта. Оставам сам със себе си, с мислите ми. И по някакъв път даже, не по някакъв път, а доста често тогава работя най-добре. А вярваш ли, че съдбата на човек е предопределена? Да, вярвам, когато ти кажеш. Вярвам го, защото за мен няма случайни неща на този свят. Всеки е тук за нещо. И тъй като ни е прекалено малко времето на Земята, аз смятам, че всеки си има своята цел и всеки си тук за нещо. Абсолютно. Кога плака за последно и за какво? За последно плаках за човек, който си отиде. Много съм емоционален и това нещо ме разстрои много. Нормално, когато загубим близки хора е така. Коя е последната книга, която прочете? Не искаш ли да ти кажа, че от доста време не съм чел? Почвам да чета, но някак си не мога да се съсредоточа. Знаеш, че ти си втори човек, гост мой, който ми го казва това нещо. Казва, това почвам и не мога да стигна до край. Не мога да стигна до край и заради това не мога да ти кажа, че съм прочел скоро цяла книга. Това е проблем на времето, наистина, в който живеем в момента. Аз смятам, че да, лично, че е някакъв голям проблем да си задържа съзнанието в една книга. А преди изпитах изключително голямо удоволствие и знам, че... То не бих казал, че ме е срам от това нещо, но знам, че това е проблем за мене. Не, то е да проблем работи на обществото, наистина, нали? И то в световен мащаб. Това е вследствие на технологиите, които ни заобикалят, това, че сме претоварени с информация, че ти нямаш време да се задълбочиш нещо, трябва всичко да бързаш, и да скролваш в телефона. Да, това е наистина проблем на... Но това е една друга тема, която може би някой друг път може да видим, да си поговорим за нея. И последният ми въпрос, имаш ли мото, девиз или пък някакъв цитат, който
който следваш в живота? А, най-хубавите неща в света са безплатни, ама вторите най-хубави неща са много скъпи, така че поддържам го той. Наистина прекрасен финал на днешния ни разговор. Много ти благодаря, че ми беше гост. Сега не те пускам да си тръгваш, защото си тука, те правим джуджи тест.